Това е двора, който в момента чисти. Айде, без критики. Без критики. Айде. Ето, тук вече сме измели. Живот и здраве, наесен ще махнем тези лузи, за да ни се отвори слънчицето. Ето. Сега ще мина и натам да измета пътеката. Ето. Ето. Хайде. Тук вече сме почистили. Вижда се. А така, сега ще покажа вътре и как съм боядисал.